Здравейте, това е второто видео, което качвам. За подготовката ми на състезанието повдигане от лек. То е по трибой, но аз само повдигане от лек ще участвам. Не знам колко време мина от миналото видео, може би около 2 седмици. Ще погледна там някъде така по спомен. По тогава беше и малко кофти ден. Спомням си, направих петица на 165 ли беше, колко беше. И бая по натежа. Днеска ще видим. Вчера съм тренирал, днеска не съм изморен. Смятам да сложим поне до 170. Ония ден в залата бутнах 180 с пауза много леко. 182 по-точно. Бутнах миналия път, бутнах 180, сега бутнах 182. Да ви кажа, че кератина вече ме е хванал, не усещам го. Определено вече имам повече сила, така издръжливост, просто се чувствам по-добре с него, по-силен и съответно взех и тренирам по-сериозно, защото преди беше лабава работа, няма смисъл да влизам в подробности. Така сега след малко ще загреем, не съм още почнал. Нещо става с колонката. Както и да е. След малко почвам, ще почва от 50 кг, ще вдигам пак с купчето и ще мина по същия път, който минавах миналия път, 150, 160 и ще видим, ще направя 3 или 4 петици. Ако имам сила 4, ако се поизморя ще са само 3, като съответно пак ще е същия ред на качване от по-леко към по-тежко. И да видим днес как ще съм. Ще си покаже. Малко е студено, ама ще загреем малко повече. Като изключим, че е хладно, добре се чувствам днеска. Наминем 100 кг, после 120, 150 и 150 вече ще си покажа как са. Добре са 100 кг. Лекички са. Няма да минавам 120, ще мина на 130 и после вече през 20 кг. После 150, после 160 и ще видим. 130 са вече. Даже и лофт е студен. И се бързавам лекичко от студ. Става горе-долу, добре са тея, минем са 150, вече ще се покажат по-добре кое е положението. И така, първа петица на 150, дано да стане леко. Става горе-долу, определено доста по-добре от миналия път. Миналия път 150 яко тежах. И така вече за 160 минавам доста бързо, защото почвам да изтивам. Тук трябва да става 5, дано да стане пак така лекичко. Да сложим 170, колко да сложим. Защото нещо тук ми понатежа малко, може би трябваше малко повече да почина. Хайде ще сложим 170, пък това ще ме спаси. Така вече са 170.
Ако четвъртото стане тежко, ще я върна, защото така като няма кой да ви пази, ми е малко притеснително. В случая това пази, но трябва да фърлям, може да стане някаква беля. Сега ще видим, ако четвъртото натежи, ще я върна. Отидах малко повече. Добре стана. Даже не очаквах. Защото 160 удари по натежака. Защото почивам много малко и не се разслоня как трябва. Ами, това е това видео. Няма какво да видя друго. Ще сваля сега в момента на 120 леко да направя може би 2 серии по 10 повторения така бавно с пауза с купчето и това ще ми бъде днешната ми тренировка. По принцип трябва днеска да почивам, по-добре на лежанка да направим. Чао от мене!